Така, здравейте, скъпи приятели! Искам да ви кажа, че нещата вече стават сериозни. Мафията, имотната мафия в Столична община вече отвръща на удара. Вчера, по поръчка на дебелото прасе Пеевски, ето тая мърша, съдия Минка Китова, шефка на районния съд в Харманли, се опита да задържи моя приятел и подякон Атанас Стефанов за 15 дни по скалъпени обвинения за дребно хулиганство, нарушаване на всякакви процедури, недопускане на свидетели и прочие процедурни нарушения. Нещата стават твърде сериозни. По заповед на прасето, тая мърша се опита да задържи и да спре моя приятел, защото в момента тези мръсни бокуци се опитват да откраднат 22 декара църковна земя в центъра на София. Ние започнаме да ги осветляваме малко по малко. Дебелия е отгоре. Дебелия действа чрез чантаджиите си в Столична община, които ви казах. Деляна Сеченска, Васко Охото, Мис Бони, Оннов, Лютов и така нататък бокуци. Те са омашити в Столична община. Когато ги осветлихме неговите бокуци в Столична община, той започна да задейства хората си в съдебната система. И е казал, че след като тая мърша не успя да задържи подякона, много лошо и се пише. Може и да се загуби поста и нещо и друго даже. Това е казал Дебеле.